Здравейте! В този видеоклип искам да ви запозная с една моя методика за измерване коефициента на скъсяване на фидерни линии. В случая използваме кабел RG58 без букви отзади. Китайско производство с него високо качество. И да ви обясня как работи моята методика. Значи отразваме едно парче коаксиален кабел с определена дължина. В случая 1,4 метра. Това е ланда върху 2, което съответства на ланда, физикална ланда, измерена физически 2,8 метра. По формулата намираме, че тази ланда съответства на честота 107,14 МГц. Въпросът е сега да измерим честотата, при която се получават 0 ома според този анализатор на VNA, тъй като коаксиалният кабел с отрязък ланда върху 2 и трансформира импеданса на своя изход 1:1. В случая оплетката е свързана с жълто и на входа също трябва да имаме 0 ома. Търсим къде ще получим 0 ома импеданс. Това е при някаква честота, която е малко по-висока, тъй като вълната се забавя. Забавя се поради наличието на изолатор, който е различен от въздух, различен от вакуум, и оттам ланда се скъсява. Приборът показва почти 0 ома, ето, при честота 166 МГц. Коефициента на скъсяване, така наречен velocity фактор, се изчислява като съотношение между физикалната честота и електрическата честота. В случая слагаме в числител по-ниската честота, в знаменател по-високата, за да може да се получи коефициент по-малък от единица. В случая се получава коефициент 0,65, което е нормално за по-нискокачествени коаксиални кабели. Това е, което имах да ви кажа. Бъдете живи и здрави и успех!